Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивско обществена телевизия. Четвъртък е, както всеки четвъртък, с вас предаването с Любов за Пловдив. Днес на гостите са ни много симпатични млади хора от Франция, които ще кажат по какъв повод са в Пловдив. За втора поредна година те гостуват на Алиан Франсез във връзка с един фестивал, който стане ясно за по-късно за какво става въпрос. И да не губим излишно време да ви представим. Това са музикантите от Франция, двамата братя-близнаци, Justin и West. Добре дошли, момчета, в нашето предаване. Добре дошъл и на тяхния баща Патрик. Bienvenue dans la télévision et bienvenue à votre papa. За нас е огромно удоволствие, че успяхте с натоварената програма, която имате, да бъдете наши гости в наша телевизия. Pour nous un grand plaisir d'être ici malgré votre programme. Ще помолим режисьора да пусне една песен, за да представим момчета, да видим за какво става иди реч за тяхните таланти и да продължим после от студиото. Ако може да пуснем песента, в която се... Това беше изпълнението на нашите гости, които на национален празник на Франция 14 юли изнесоха своя гала концерт в фестивала Златния ключ, който се провежда традиционно в България. Те за втора поредна година са тук. Момчета, кажете какво ви води в Пловдив втора поредна година, какъв е фестивала, кой ви откри за българската публика, какво изпълнихте в Пловдив, за да може нашите зрители да се запознаят повече с вас. Експлике поркво ви сте си в Пловдив, кому е фестивал първо, qui vous a dit pour le festival, qui vous a invité ici. Alors, nous sommes ici pour le festival le francophone Lac et d'Or. Donc c'est un French festival Zlatan Ključ. Et nous sommes venus ici la première fois, c'était l'année dernière. C'est pour le premier fois que nous sommes venus ici, et ça a été grâce au concours de chant en France qui s'appelle Graines de Talent. И това е благодарение на френския конкурс за таланти, който ги е поканил тук. Voilà que nous avons remporté le premier prix de plusieurs catégories. Това е била първата награда, затова те са дошли тук. Voilà, 10 prix exactement. Et puis всъщност те са спечелили 10 награди на този фестивал. Voilà. On est revenu ici plusieurs fois après depuis notre premier passage parce que c'est vraiment plus ici. Тъй като много им е харесало тук, всъщност идваха няколко пъти след това, след първото им посещение.
А има ли нещо, което смятате, че за до година може да се направи по-различно, за да може вашето участие, вашето изпълнение да достигне до повече хора? Est-ce qu'il y a quelque chose qu'on pourrait changer pour qu'il y ait plus grand public qui vous connaît? Bonne question. De bonnes réponses. C'est pas vraiment. Peut-être. La communication. La communication. Peut-être plus de pubs sur les réseaux, dans la ville, nos amis, prévenir aussi les gens. Може би, ако има по-добра комуникация, хора, които да разказват повече за фестивала, реклама също. Питам ви, защото вашите изпълнения са наистина невероятни, публиката беше завладяна от това, което изпълниха те двамата, и ако достигне до повече пловдивчани, ще бъде много повече. Хубава реклама и за френската музика, и за френски език. Évidemment, cette question parce qu'il a aimé beaucoup votre chanson et tout ça, et il pense que ce serait très bon pour les Bulgares de connaître votre chanson qui sont en français. Elle est la française, bien sûr. Oui. Tout à fait. Ce serait fabuleux. En plus, le festival, c'est vraiment un chouette festival. C'est un très beau festival et la salle est très belle. Et ça permet de mieux découvrir la langue et la musique française. Казва, че всъщност много харесват фестивала, самата зала, където се провежда всичко това, и че за самите французи и за самата френска култура би било също много хубаво. Сега се обърнем към вашия баща Патрик. Патрик, добре дошъл в нашото студио. Панси, топлели от микрофон. Разкажи ни, ако обичаш, как откри тези млади таланти? Кой ги откри за музиката? От кога свират? От кога пеят? Кой е първи инструмент, с който са започнали? Comment as-tu découvert tous ces talents? Quel était leur premier instrument, leur première expérience dans la musique? Alors, j'aurais fait écouter beaucoup de musique quand ils étaient petits. Слушали са много музика, когато са били малки. Et vers l'âge de 13-14 ans, ils ont commencé à jouer eux-mêmes des instruments, guitare et batterie. Et ils ont continué ça tous les jours, sans faire d'école de musique. На 13-14 години е започнала тяхната любов към музиката. Започнали са първо един да свири на китара, други на барабани, като постепенно това нещо е продължило. И всъщност те са самоуки, никога не са били в училище, което е свързано с музика. И après on a commencé, ils ont été inscrits à quelques concours, qu'ils ont presque tous gagné. Et ils ont composé et fait des reprises aussi, et ça marchait très très bien. Et ça continue à se développer. Започнали са да ходят по различни конкурси, където почти навсякъде са взимали всички награди, и всъщност по този начин нещата са се развили. А Патрик, къде са най-харесвани момчетата и къде са най-добре приемани? Où sont aimés le plus en France ou dans une autre pays? La musique, les gars. Ah, où ça marche le mieux? Oui. En France, parce que c'est notre pays, évidemment. Mais ça plaît beaucoup, la musique plaît beaucoup en Angleterre, ça plaît. Là, ils ont des gens qui les suivent aux États-Unis, ça marche bien aussi. En Bulgarie aussi. Et en Bulgarie, évidemment, depuis qu'on vient maintenant. D'ailleurs, sur Facebook, la Bulgarie, je crois, se place en troisième ou quatrième position du nombre de gens qui suivent. Donc, ce qui est très bien, parce que c'est. Разбира се, най-харесвани са във Франция като тяхна страна, но също така имат последователи в Англия, също в Съединените американски щати и дори тук в България, като дори в тяхната фейсбук страница. България на трето място като хора, които най-много я харесват. Добре, се върни към момчетата. Момчета, кой определя вашия стил на музика и как разбирате кое ще се хареса от публиката? Вашите предпочитания или предпочитанията на публиката? Quel est votre style de la musique qui a décidé quel est le style, vous ou la public? Je dirais que c'est le style, c'est vraiment le rock and roll, le rock et le hard rock, car on a découvert Aerosmith, le groupe Aerosmith, quand on avait 12 ans, et c'est ce qui nous a donné goût à la musique rock. Започнали са предимно музиката, която свирят е рок, като това, което ги е запалило е, когато са били на 12 години с Aerosmith, и оттам нещата са продължили в тази насока. А смятате ли, че това може да бъде тяхната професия в живота и те да завършат като музиканти кариерата си, да нямат нужда да се занимават с нищо друго, освен с музика? Est-ce que vous pensez que c'est votre métier pour toute la vie? Oui. Да.
А, добре, как се минава през френски шансон, през Лалели Зубил ли си, през Дар Стрейс и се стига до Ролинг Стоунс? Как се постига това нещо? Comment vous faites ce passage, les chansons françaises, après les chansons bulgares, les chansons en anglais, à la fin les Rolling Stones? Mm-hmm. Par passion. C'est strast. Sam strast, les? Seulement la passion? Ouais, c'est... comment dire? Quand on construit un concert, on essaye de mettre plusieurs styles différents, surtout pour le festival. Et on voulait vraiment présenter... le maximum de choses que nous savons faire, c'est-à-dire des chansons en anglais, des chansons en français, et maintenant une chanson en bulgare. Когато всъщност правят програмата за концерта, това, което ги води е, че искат да представят на публиката възможно най-много от това, което правят. Затова представят и френски песни, английски, а сега беше предизвикателство и българската песен. А на кого е идеята за българската песен, тъй като това е една много трудна песен, която наистина завладява публиката, но е много трудна за изпълнение и за подготовка. На кого е идеята за тази песен? L'idée pour la chanson bulgare, il demande l'idée de qui? C'est l'idée de... Parce que la chanson est vraiment difficile. Mm-hmm. Oui, c'est vrai, c'était... Cette idée vient de la directrice, je crois, de l'Alliance française. Directeur de l'Alliance française, qui a été à l'idée de Théophane. Et elle nous a demandé de reprendre cette chanson spécialement pour l'événement, pour le festival. Donc c'était un challenge pour nous et on a vraiment accepté avec plaisir. За тях това е било едно голямо предизвикателство от страна на Теофана да представят тази песен и те са го приели с радост. Патрик, един въпрос към тебе. Ти играеш ролята като менеджер на момчетата. Така, те са млади момчета, красиви, симпатични. Как се чувстваш като пътуваш навсякъде с тях? Трудно ли ти е? Те имат един начин на живот, ти имаш друг начин на живот. Как успявате да го направите като съвместно съжителство, когато си извън Франция? Il sait que tu es le ménager de les garçons et il te demande comment est ta vie comme ménager parce que ce sont les garçons qui sont jeunes, qui ont différents modes de vie et comment vous pouvez vous réunir à la fin? Grande question. Grande réponse. Non, ça se passe assez naturellement, même si ça chauffe un petit peu des fois, mais ça se passe pas trop mal. J'essaye de suivre. C'est parce qu'il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de concerts en ce moment, en plus. En France, on en fait énormément. Donc, il faut transporter le matériel et tout ça. Donc, c'est un peu compliqué, mais ça se fait. Il faut prendre l'habitude de se coucher tard. Нещата се случват естествено, натурално при тях. Той опитва да ги следва навсякъде. Всъщност имат много концерти, много изяви във Франция. И има един момент, в който той просто свиква да си ляга късно. А съжаляваш ли, че губиш нещо от личния си живот, за да бъдеш пътно до тях? Es-tu désolé parce que tu perds ton propre vie pour être avec eux? Non, pas du tout. C'est intéressant de suivre ce qu'ils font, d'essayer d'aider quand on peut aider. C'est intéressant. C'est une bonne occupation. Не съжалява за нищо, за него е интересно и също е добро занимание. А как възприемат тяхното участие другите членове от семейството? Comment les autres parties de la famille comprennent tous ces concerts, etc. Maintenant, ça marche très bien, donc ça passe bien dans la famille, les amis suivent. Comme ils ont décidé maintenant d'en faire leur métier, que c'est régulier tout le temps, donc ça passe très bien. Et c'est vrai que ce qu'ils font plaît beaucoup aux gens, donc ça marche bien. Приемат го нормално, разбират, знаят, че това е тяхната професия и ги подкрепят както от техните приятели, така и семейството. А понеже знам, че утре ви напускате Пловдив в България, каква е програмата на момчетата в близките една-две седмици? Demain vous part de Bulgarie et il demande quel est le programme pour les prochaines deux semaines. Alors demain on part à regret, on serait bien resté un peu plus. Le programme, on prend l'avion début d'après-midi à Sofia. On arrive à Genève, on a une voiture qui nous attend et le soir ils ont un concert et après il y a d'autres concerts, pas tous les soirs mais presque. Donc pour les 15 jours qui viennent il y a une dizaine de concerts. Утре, за съжаление, напускат България, тъй като биха искали да останат всъщност тук повече време, но планът е следния. Утре след обед хващат самолета от София до Женева, прекачват се и дори същата вечер имат концерт във Франция и в следващите две седмици ги очакват концерти почти всяка вечер. Брати и сестри имат ли?
Est-ce qu'ils ont les autres frères et sœurs? Alors, ils ont un frère et trois sœurs, mais plus âgés que d'un autre mariage. От друг брак всъщност имат още един брат и три сестри, които са по-големи от тях. Значи голямо се с Big Family. Има ли някои от тях музиканти, които имат същи музикални... Est-ce qu'il y a les autres musiciens dans la famille? Alors, leur grand-père jouait de l'accordéon. Ils ont un oncle qui avait un groupe aussi, qui faisait beaucoup de musique. Mais... Une nièce maintenant qui apprennent. Une nièce qui apprennent maintenant. Et une nièce aussi qui fait de la musique. Техният дядо, който е свирил на акордеон, който също е имал негова група и също тяхната племенница започва да върви по същия път. Патрик, искам ли да скажеш за тяхното детство? Какви деца бяха? Нещо в тяхното възпитание подсказваше ли, че те като станат големи мъже, ще станат музиканти? Какви деца бяха? Как ги отглеждаш ти? Бяха ли палави, будни деца ли бяха? Какви деца бяха, когато бяха малки? Raconte-nous pour leur enfance, qu'il était comme les enfants, comme des petits, s'il était turbulent. Très pénible. Non, on a eu la chance ils ont été... ils bougeaient beaucoup, mais ils n'ont pas fait de grosses bêtises dans leur vie, donc ça va. On va continuer plus tard, parce qu'il y a quelqu'un qui veut poser une question. Ah, d'accord. Alors, здравейте, добър ден! Ало! Добър ден, господин Симеонов. Добър ден. Поздравете вашите гости с току-що отминалия празник национален на Франция. И искам да ги попитате, понеже доколкото знам, по-малки градчета и селца дори във Франция са запазили така наречените самодейни състави и може би това улеснява излизането на толкова различни стилове музика във Франция. От класическа и модерна. И накрая поздравления и за вас за малко отклонение за току-що от миналото интервю с Осман Октай. Живи и здрави! Благодаря! Едва се ли е премьер плас по вътре фет национал? Et aussi, ils demandent si en France, dans les petites villes, dans les petits villages, qu'il y a beaucoup de musiciens indépendants, ça fait les choses plus simples pour vous, pour faire les genres différents, etc. Si c'est comme ça. Alors, oui, il y a beaucoup de... Merci beaucoup, déjà. Il y a beaucoup de musiciens et de groupes de musique en France, mais il y a beaucoup de groupes rock. Mm-hmm. En France aussi, mais ce que nous faisons dans le folk, rock et blues, il n'y en a pas beaucoup. Et vu que nous sommes jumeaux, mm-hmm. ça différencie beaucoup mm-hmm. les autres groupes. На първо място благодаря за поздрава и това, което казва, че да, във Франция наистина има много музиканти, които са независими, които са с различни жанрове, особено има много рок групи, но това, което помага на тях предимно е, че жанра, който изпълняват е различен, защото те смесват фолклорна музика с блуз, с рок и това също, че са близнаци, е атрактивно за хората. Да се върни към Патрик да продължа за тяхното детство. Еми, pour l'enfance. Il faut continuer. Donc, bon, ils ont fait leurs études normalement, sans que ce soit trop, trop brillant, mais ça allait. Et donc, moi, j'avais dit d'aller au moins, parce que depuis l'âge de 12-13 ans, ils ne veulent faire que de la musique. Et donc, j'avais mis le niveau au BTS, alors ici, je ne sais pas si tu vois à peu près ce que ça fait, pour qu'ils aient cet examen, et après, ils pouvaient... tout arrêter et faire la musique, donc c'est ce qu'ils ont fait. Като деца определено са били будни, диви деца, но като цяло не са правили кой знае колко ли глупости като малки. И в учението са се справили добре, не блестящо, но все пак добре. И когато той е видял, че на 13-14 години те вече са искали да се занимават с музика, особито е било да преминат тази тяхна матура, този техен изпит, който имат и след това са били свободни да се занимават с музика. Момчета, спестява ли нещо баща ви от вашето детство? Est-ce que votre père ne dit quelque chose pour votre enfance? Comment? Est-ce que votre père oui. ne le... Est-ce qu'il cache quelque chose quand oui, on raconte pour lui? Est-ce qu'il cache quelque chose? Non, il a tout dit. Il a raison. Имахте ли много приятели, с какво си играете, на какви игри?
тъй като във Франция игрите, които тук детството са различни от тези, които в България си играем, когато сме били малки. Est-ce que vous avez beaucoup d'amis et quel était votre jeu parce qu'ils pensent que les jeux en France et ici en Bulgarie sont différents? Oui, on s'est beaucoup amusé avec nos amis quand nous étions petits. Il y avait, comment dire, nous jouer des jeux d'enfants, quoi, tout simplement, à l'école. Jeux vidéo. Jeux vidéo, un petit peu, pas beaucoup jeux vidéo, vraiment pas beaucoup. Un peu plus, tu vois, quand même. Oui, à une période. Oui. Et après, on a découvert la musique très tôt, et du coup, nos copains se mélangeaient un peu avec nous, mais on était vraiment plongés dans la musique. Mais on a toujours joué ensemble. Ce qu'il faut dire aussi, c'est quand nous étions petits, on a fait beaucoup d'écoles de cirque. Donc on a appris, on était déjà dans le spectacle, dans cet esprit-là, dans ce monde-là, entre guillemets. Et du coup, on a toujours fait ce genre de choses. Като малки, всъщност да, имали са много приятели, обичат определено много да играят с тях. Игрите им са били абсолютно детски и казват, че малко когато са пораснали, също са играли съответни видеоигри, нормално. Но в момента, в който са открили музиката, макар че имало други хора, които също покрай тях са били увлечени и те определено са били изцяло погълнати от музиката. Патрик, един въпрос към теб. Разкажи ни малко за вашия край Гранобъл, който в България не се знае много, но знаем, че е хубав винен район. Да не скажеш повече за вашия край, в който живеете заедно с момчетата. Raconte-nous pour votre village où vous vivez. Et on sait, en Bulgarie, on ne sait pas beaucoup les choses pour ce village, mais on sait que là, il y a un très bon vin. Alors, on habite à Voiron, c'est donc une ville de 20 000 habitants à peu près, qui est située à 25 km de Grenoble. Il y a eu les Jeux Olympiques d'hiver en 1968. On est à 100 km de Lyon, qui est la troisième ville en France. Et c'est une ville qui est au pied des montagnes aussi. Donc on a des stations de ski qui sont tout proches. C'est une ville très agréable. J'invite les Bulgares à venir en vacances à Voiron. On les invite aussi. Et donc, voilà, c'est 20 000 habitants, c'est pas très grand, mais c'est très agréable quand même. Je vais à Voiron, qui est c'est близо до Гренобла. Казват, че живее на около 100 км от Лион, който е третия най-голям град във Франция. Града не е голям, с 20 000 жители там, но е определено много приятен и каня всички българи да го посетят. А също и до тях има планина, където има ски курорт. Понеже спомена за Гренобла, за Олимпиадата в Гренобла от 1968 година, кажи им, че след предаването ще им подаря един личен подарък, който е свързан с най-добрата олимпийска шампионка в България по зимните спортове, така че да разбера, че и ние имаме хора, които са спечели златни медали в зимните спортове. À la fin, ce serait un cadeau pour vous, parce que tu as dit pour l'Olympiade. Et il veut... Oui, il veut montrer qu'il y a les championnats qui sont bulgares. Une bulgare qui avait une médaille d'or dans l'Olympiade de Nagano. Добре, да продължим момчета с вас. Как ви възприема българската публика и смятате ли, че тя е по-различна от другите публики, където си пияли и сте имали изпълнение? Comment pensez-vous si la public bulgare ici à Plovdiv vous aime et si la public ici est différent de la française? Alors oui, déjà on a été très apprécié par le public bulgare à notre premier voyage l'an dernier. Et c'est un public qui est différent du public français, parce qu'on a eu de très très bons retours et un très grand enthousiasme quand on avait fait nos concerts pour l'Alliance française et les concerts qu'on avait fait dans les bars après. Et donc c'était très différent et très agréable pour nous. Българската, пловдивската публика в частност определено ги харесва. Казват, че имат много добра обратна връзка след всеки един концерт, особено след първата година. Има много голям интерес към тях. Освен за концерта, който са направили миналата година за фестивала Златен ключ, също и след това, след концертите в баровете, които са правили по-късно. Да чуми на вас негото не е. Ето на опинион. C'est vrai que il a raison. On a fait plusieurs concerts en plus du festival à Plovdiv. Et on a eu un accueil, oui, qui était formidable. C'est vrai, les gens ont beaucoup aimé, le public bulgare a beaucoup aimé notre musique. Nous avons beaucoup aimé le public bulgare. Il est très différent des personnes qu'on a pu rencontrer en France.
pas que les Français sont pas bien, vraiment pas du tout, mais vraiment c'est une autre écoute. Той също смята, че по-вилската публика, българската, също определено ги харесва, особено след концертите, които са имали в другите барове, посрещнали са ги по много добър начин. И да, публиката в България е различна от публиката във Франция, но не защото тази във Франция е лоша, но просто самите хора са различни. Патрик, ти спомена за един концерт, който предстои на 12 септември в Париж. Да ни разкажеш повече, къде ще е, в каква зала, колко човека очаквате да го посетят този концерт и били ли сте някога пак там отново? Est-ce que tu peux nous raconter un petit peu pour le concert qui sera à Paris au mois de septembre? Est-ce que vous savez combien de personnes vont aller? Alors c'est donc le 12 septembre à Paris, c'est un concert qui va se passer sur une péniche. Donc c'est une petite salle c'est une péniche qui a été transformée en salle de spectacle. Il y a une centaine de places à peu près, c'est une petite salle, mais qui est très très agréable et très sympathique. Et c'est donc le propriétaire qui est Géraldin, qui est un humoriste français, qui organise ça aussi. Mm-hmm. Donc c'est un des concerts, ils ont déjà joué dans cette salle deux fois déjà. Ça s'est très très bien passé, donc c'est toujours un plaisir aussi. Вече два пъти са свирили в тази зала и за тях е голямо удоволствие, те я познават. Залата не е много голяма, но мястото е много интересно и приятно. Добре, има въпрос към тях двамата. Има ли място, което искаха да направят концерт и още не са си осъществили тази мечта? Някъде някое място, което за тях е мечта да присъстват там в тази зала? Est-ce qu'il y a une place qui est comme votre rêve de jouer, de chanter? Wembley. Wembley. Новый Wembley или старый Wembley? Le nouveau ou le vieux? Les deux. Патрик, скъпи ли са цените на билетите за концерти на момчетата, тъй като знам, че в България ви идвате по покана на Алианс Франсез и вашето участие тук не е платено по никакъв начин? Si les billets pour les concerts en France sont plus chers, parce qu'ils savent qu'ici c'est gratuitement. Mais si en France les billets sont chers. Alors les concerts en général deviennent très chers en France maintenant. C'est vrai, et c'est un problème aussi, je pense. Mais bon, ça marche toujours. Mais c'est vrai que ça devient très cher les concerts en France. Alors je ne sais pas ici comment ça se passe, mais c'est vrai que c'est cher. В Франция концертите стават все по-скъпи и това е като тенденция. Казва, че не знае в България как е, но той го отчита като проблем за Франция, че са толкова скъпи концертите. Ало, добър ден! Ало, добър ден на предаването с Любов за Пловдив. Здравей, колега! Виждам, че в студиото имате двама близнаци и затова ще задам два въпроса за близнаците в музиката. Нека да попитате вашите гости, какво ги приличат токсичните близнаци от група Aerosmith. И на второ място, знаете ли те, че в град Пловдив, родом от град Пловдив, са двама от най-популярните близнаци в българската популярна музика, братите Благовест и Светослав Аргирови. Готови ли са те за следващото участие на фестивала Златни ключ в Пловдив да направят някакъв кавър на едно-две парчета на братя Аргирови? Благодаря за вниманието. Значи първо им предвиди, това е моят колега, който водим заедно с него предаването, но тъй като студиото е малко, той днес нямаше как да присъства, иначе е в Пловдив. Съм колег, ки не те па иси метно, ме и в Салюси. И двата му въпроса за дали познават близнаците в музиката, за Aerosmith станеше въпрос и дали знае, че най-известният български дует близнаци са от Пловдив и дали през следващото тяхно участие в Пловдив Златния ключ биха направили нещо съвместно с дуета братя Аргирови. Il demande aussi pourquoi est-ce que vous aimez Aerosmith. Et aussi, si vous connaissez que de Plovdiv, d'origine de Plovdiv, il y a les autres jumeaux qui sont vraiment célèbres. Ils s'appellent les frères Arkirovi. Et ils demandent si l'année prochaine, vous pouvez faire quelque chose ensemble. Une chanson ensemble, pourquoi pas? Ça serait fabuleux. Би било страхотно, ако направят заедно на участие. А за двойките близнаци, които са в световната поп музика, какво ще кажат? Близнаците, които са свирят заедно. Pour les jumeaux dans la musique en général, qu'est-ce que vous pouvez dire pour ça? Pour les jumeaux dans la musique en général? Ouais. Que par moment, il y a des moments très difficiles, enfin très difficiles, mais que c'est une chance d'être jumeaux et il faut jouer de cette chance-là.
parce que c'est une chance, un privilège et une chose qui fait démarquer. Et donc, il faut toujours continuer, même quand c'est difficile. Et quand c'est chouette, il faut y aller en tout cas. По принцип, да, трудно е. Има моменти, които са трудни, но като цяло това е един шанс, един късмет да имаш близнак, който ти трябва да използваш, защото по този начин ставаш разпознаваем, нещо по-различно и въпреки трудностите трябва да продължаваш напред, защото си заслужава. Сега ще дадем възможност на Елисавета да си почини 2-3 минутки само, малко да сменим езика от френски на английски. Мира, попитай ли двамата близнаци, имат явно много момичета около тях, които ги харесват. По какъв начин успява да се справя с фенките, които са около тях? You have a lot of fans here in Bulgaria and France and girls. Yes, and how can you manage to do with them? How you handle with them? With a good beer. How can you manage? This is only by friendship, I think. We love to talk with people after the show, before the show, and it's always a pleasure to discover new people, because it's different, as we told before, the Bulgarian audience is different than French audience, and it's always a pleasure to have and make great discovery, like you, like him, like Elisaveta, and that's Yes. Казва, че всъщност с приятелство става всичко. Много му е приятно да говорят с техните фенки след концерта, малко да се запознаят с тях. Естествено, публиката във Франция е по-различна, отколкото публиката в България. Но казва, че хората тук са много приятни и както казва, че ние също сме така много добре запознати с тяхното творчество и също така му е много приятно да опознае и нас като публика и като фенове на тяхното творчество. Уесио? The même question. The même question, c'est the same thing. I really like to speak with many people after the show, during the show, and before the show too, and just meet new people. Казва, че обича да си комуникира с феновете преди, по време и след шоуто и казва, че новите приятелства винаги са в плюс за него. А какъв критерий има за жена и биха ли взели жена, която се занимава с музика? What kind of a woman you can get in your group to sing or something? In which, on what instrument? What kind of woman? I don't know. We never try to sing a lot with other people. Do you make auditions? I think one day we will make it. Maybe. Yes, sure. Казва, че няма проблем с това. Някой ден ще ми е много приятно да бъде включена някоя жена към тяхната група. А питай ли, те като са близнаци, дали са разделили някога и за колко време, ако са разделили? Have you ever been separated between you and Jess? And if you have a different gig in different cities, and did you miss your brother very much? I never miss him. Никога не се разделяме. But we never been separated for our gigs. Mm-hmm. We are Jess and West, so it's always together. Mm-hmm. Те винаги са били Jess and West, няма как да се промени името на групата и няма как да са отделени. Чакай сега да включим един зрител, ще продължим мира. Ало, здравейте, добър ден! Добър ден отново. Два бързи въпроса, ако може пак. Може, да. От планински район. Как понасят жегата, първо да ги питате, и другия въпрос, понеже всички големи музиканти имат и големи послания в своите песни, те какви послания искат да отправят към своите слушатели и въобще някакви по-сериозни послания? Благодаря. Много въпрос, особено втория. Значи за жегата и за посланията в тяхната музика. Аз ли да съм? Да. Comment vous supportez la chaleur parce que vous vivez près de la montagne ici à Plovdiv? Et l'autre question est qu'est-ce que vous voulez dire au votre public avec toute votre chanson? Alors, comme pour la chaleur. Vas-y. franchement,
Des fois, il fait très chaud, mais quand nous sommes à l'ombre, ça va. По принцип е много топло, но когато си на сянка, се понася. И sinon pour la deuxième question, c'était pas. Oui, pour la deuxième, qu'est-ce que vous voulez dire avec votre chanson au moins de public? Est-ce qu'il y a quelque chose de spécial dans votre chanson? Est-ce qu'il y a quelque chose qui s'exprime avec le texte, par exemple? Est-ce que vous avez voulu dire quelque chose spécifique dans les paroles? Ça dépend des chansons, vraiment, c'est on a plus d'importance à la musique. Sur nos chansons, nos compositions en anglais. Et sur le texte en français, oui, c'est quand même l'importance avec le texte. Mais sinon, c'est vraiment une... Comment dire? Continuez. On parle beaucoup de... Il y a beaucoup de chansons, j'irais, d'amour. On va parler de chansons de fête aussi. Des chansons qui sont à double sens. Mm-hmm. Et qu'on va laisser aussi le public... interpréter comme il veut. Et après, s'il veut nous demander de quoi ça parle vraiment, eh bien, il peut. Et c'est vraiment des choses différentes, en tout cas. Voilà. Mm-hmm. Всяка една песен е различна. Песните, които изпълняват на английски, песните, които изпълняват на френски, са различни една от друга. Но това, за което главно се говори в всички техни текстове, основно е любовта. Има такива, които са свързани с пътувания, други, които са дори с двоен смисъл. И разбира се, всеки един е свободен да интерпретира по какъвто начин желае. А ако вече има по-специален въпрос за смисъла на текста, те биха отговорили. Понеже джаз говори за интерпретация, дали имат тяхни авторски песни? Est-ce que vous avez les chansons qui sont votre propre chanson? Oui, oui. Beaucoup. Да, имат много такива. А бяха ли някои от тях във вторник тук на националния празник? Est-ce que vous avez chanté votre propre chanson à la festival? Oui. En anglais et en français. Да, и на английски и на френски. En français, c'est quelle chanson? En français, il y a eu... Почти всички песни на френски са били техни авторски. Il y avait beaucoup de nos compositions en français. 5 chansons en français, des compositions. Et 5-6 chansons en anglais, aussi des compositions. На фестивала са изпълнили около 5 песни на френски, които са техни, и също толкова и на английски. А кой от двамата е по-силен в текстовете? Qui est de vous, les deux, qui est le plus fort dans les paroles? Ça dépend. Oh. Ça dépend de quoi? Ça dépend de l'histoire, musique. Ça dépend... Jesse écrit beaucoup, en général. Il écrit plus que moi, c'est vrai. Il a plus de facilité à écrire en anglais. Mm-hmm. Il écrit très bien aussi en français, mais c'est deux écritures différentes que nous avons. Disons que lui est plus dans le jeu de mots et les doubles sens. Et moi, je suis dans j'ai plus de facilité à écrire une description, quoi, un portrait... Une description d'une image, d'une balle. Зависи от самата песен. Джес е този, който пише повече от тяхната музика. На него му е по-лесно да пише на английски, отколкото на Уест. Но това е така, защото има много голяма разлика между текстовете, които правят на английски и тези, които правят на френски. Той е по-добър в писането на текстовете, които са по-скоро с двоен смисъл, докато той е по-добър в текстовете на френски, които са по-описателни. А кое звучение за публиката и за тях самите е по-благозвучно и по-лесно да според тях да се възприема в песните на френски или на английски? Pour le public, quelles chansons sont le meilleur, celle en français ou celle en anglais? C'est très partagé. C'est partagé. Il y a vraiment les deux avis. En France, il y a beaucoup de personnes qui vont préférer les chansons français, mais il y a aussi d'autres personnes qui vont aimer et aussi préférer les chansons en anglais. Във Франция предимно хората предпочитат песните им на френски, но разбира се, има и други, които харесват и двата варианта, дори такива, които предпочитат пък на английски. Микрофон. Celle qui marche le plus, c'est une chanson en français qui s'appelle La Marche. C'est celle qui a le plus de vues sur Internet, qui est le plus souvent réclamée. Имат една песен на френски, която се казва Вървенето. Походката, която всъщност е с най-много гледания и най-много се харесва от хората. А това означава ли, че точно тази песен е тяхната визитна карточка на момчета? Est-ce que ça signifie exactement cette chanson, c'est comme une carte pour eux? Une carte de visite pour eux. C'est un peu vrai parce qu'elle est toujours très demandée, donc que ce soit sur Internet, quand ils ont fait beaucoup de concerts en live sur Internet,
elle était demandée à chaque fois, donc c'est un peu la marche en français et une autre chanson qui s'appelle I Know en anglais, c'est les deux qui sont toujours aussi, voilà. C'est ce qui représente le plus en fait. Казва, че да, определено може да се каже, че това е една тяхна визитна картичка, защото във всеки един концерт искат хората тази песен да бъде изпълнявана, също така и по време на онлайн концертите, които правиха сега заради тази ситуация. Също това е песен, която винаги хората искат да се изпълни и също така имат и още една на английски, която е гордо със същата репутация. А по време на COVID-а какво правиха? Станаха ли по-творчески активни, като бяха затворени в къщи или правиха нещо друго, което да убиват времето? Pendant le COVID, l'isolation, qu'est-ce que vous avez fait? Et si ça a été quelque chose comme inspiration pour écrire, pour chanter un petit peu? Pendant l'isolation, on a fait beaucoup de concerts sur nos réseaux, en direct. On a beaucoup écrit, ça a été un mal pour un bien parce que nous avons pu nous reconcentrer sur notre musique, sur une autre écriture. Nous préparons déjà deux autres albums qui vont arriver en anglais et en français. Et ça a été... Bon, c'est vrai que nos concerts, en vrai, ont été annulés. Beaucoup de concerts ont été annulés, mais on a pu faire autrement, quoi. По време на изолацията, всъщност през цялото време са имали онлайн концерти в тяхната мрежа, в техните Facebook профили, Instagram профили, но да, определено са използвали времето да пишат музика, подготвят дори два албума, един на френски, един на английски. И да, определено може да се каже, че въпреки, че много концерти са били отменени, все пак е имало време да съставят нова музика. А до сега имат ли си издаден албум? Est-ce que vous avez un autre album qui est plus célèbre? Les deux, nous avons deux albums déjà qui sont sortis. Oui, qui sont sortis. Oui, qui sont sortis et qui plaît beaucoup quand même aussi. C'est vrai que... Si on est chanceux. Oui. On est chanceux parce que nos compos plaisent beaucoup. Et nous en avons deux maintenant qu'on peut trouver sur Spotify, Apple Music et aussi sur notre site internet où vous pouvez le commander et nous vous l'envoyons. Да, вече имат два албума, които са излезнали, които се харесват от хората и които могат да бъдат намерени в интернет. А понеже двамата споменаха, че музиката е тяхния живот, докъде искат да стигнат? До нивото на съвършените музиканти, до богатите хора, които не се интересуват от нищо, ги интересуват само парите си, славата или нещо друго? Vous avez dit que la musique c'est votre vie et il demande quel est le niveau que vous voulez atteindre. Par exemple, le niveau des musiciens qui sont parfaits dans toutes les choses ou le niveau quand vous avez beaucoup d'argent et c'est tout. Les deux? Comme les frères, les deux. Voilà. Non, c'est vrai qu'on aimerait vraiment progresser, on aimerait dans le sens où on aimerait faire des concerts. Notre truc à nous, c'est la scène. C'est quand nous sommes sur scène, c'est quand nous sommes en concert. C'est vraiment la meilleure expérience qu'on ait eue. Et faire de plus grandes scènes, de plus gros concerts, de trucs, festivals, de choses comme ça, de festivals, de tournées, c'est ce qui nous intéresse le plus. Ce niveau-là, pour l'instant, ce sera déjà super. Разбира се, че биха искали и двете да успяват в музиката, също да печелите достатъчно пари, но за момента това, което ги интересува най-много е да правят това, което искат, да бъдат на сцена, защото това е нещото, което най-много ги зарежда и постепенно да започнат да правят концерти, които са на по-големи зали, по-големи сцени, да участват в повече фестивали, също така и да правят турнета евентуално. За момента е това. Патрик, да ни разкажи малко повече за тези концерти и изпълнения, които правят на реката Сена в лодките. Какво представлява, на кого е идеята, това продължава ли, ще го има ли, няма ли? Est-ce que tu peux nous raconter un petit peu pour leurs concerts qui sont sur les bateaux mouches en Seine et c'est l'idée de qui? Et si ça serait comme ça pour l'avenir, est-ce qu'ils vont faire les mêmes concerts? Alors, pour ce bateau en particulier, là, ça a commencé la première fois. On avait loué la scène pour organiser un concert où des gens sont venus, donc en payant leur place, ce qui avait très très bien marché. Et donc, l'humoriste qui est le propriétaire de cette scène
les a vus et a voulu continuer avec eux. Donc c'est pour ça qu'il les fait revenir maintenant, soit pour faire première partie de son spectacle, soit pour faire un spectacle après. Donc ça, c'est une chose maintenant. On espère d'autres scènes aussi sur Paris. Ça va évoluer aussi. Et pourquoi pas des scènes en Bulgarie aussi. Si ça intéresse des gens qui veulent programmer, il n'y a pas de souci. Mm. Mais sur la France, voilà, on a beaucoup de concerts en ce moment. On va refaire aussi des salles, parce qu'on fait en ce moment des extérieurs à cause du virus. Mais on ne désespère pas d'en faire des salles aussi. On fait, là, on a des concerts où il va y avoir 400 personnes à peu près. Mais tout est ouvert. Mm. Започнат като за пръв път всъщност наемат тази сцена и собственика на това място всъщност ги чува, много ги харесва, започва да ги кани втори, трети път и така нещата се развиват, тъй като те са харесвани от хората. Но за момента, тъй като това се води на затворено пространство, за сега са ограничени бройките и повечето им концерти във Франция са навън, но защо да не направят подобен концерт и тук в България? Мира, вземи микрофон, ако беше ги пита, някога случвало ли се да влюбят с едно и също момиче? Как процедират такъв случай? Have you ever fall in love with the same girl? What a question! I guess it's happened. That is not a good thing. Не е хубаво нещо и не е за предпочитане. А дали се е случвало? Те не може да го контролират. Did it happen? Yeah, but after you can writing beautiful songs. Да, но след като са писали хубави песни. Добре, един въпрос Ели към тримата. Кое парче от България биха занесли във Франция и ще ми липса, когато се върна във Франция? Нещо, човек, място, нещо, което като изживяване, което са били не от последния път, изобщо когато са били в България? C'est une question pour tous les trois. Qu'est-ce que c'est quoi le chose que vous aimez le plus de Bulgarie et que vous aurez pris avec vous, si c'est en personne, un souvenir, quelque chose comme par expérience, quelque chose comme ça. C'est la découverte déjà de Plovdiv. Vraiment, la première fois qu'on est venu ici, tout de suite, ça a été incroyable. C'était incroyable. On n'avait jamais vu un endroit comme ça. Les gens sont superbes. Et dernièrement, nous sommes allés voir Wonder Bridge, et ça c'était un endroit aussi fabuleux, donc ça c'est vraiment ce genre d'expérience là qui sont incroyables, que ça on n'oublierait jamais. Определено харесват много Пловдив. Още първи път в момента, в който са дошли тук, са го харесали веднага като град. Също така и вчера бяха на чудните мостове, които видяха. Това е друго нещо, което те страшно много са харесали и са определено изненадани от България. Преди да договори Джеси Патрик, кажи ми, че Пловдив е най-стария жив европейски град. Пловдив е le plus ancien ville européen. И шестия в света. Е le six dans le monde. Ой, се е. За Патрик, за тебе, кое е мястото, което би запазил, занесъл, пренесъл във Франция, от тук, от България? Спомен, човек? Quel est l'endroit qui est le plus spécial pour toi, qui est d'ici de Bulgarie, ou si c'est en personne, un autre souvenir? Alors, il y a plein de bons souvenirs, parce que c'est une ville très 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 agréable. Bons souvenirs, le public. Moi, j'aime beaucoup la façon dont certains ont amené des petits cadeaux à la fin du concert. C'est très très plaisant, c'est vraiment... et on sent que c'est sincère, donc c'est très agréable. Et en particulier quand ils ont fait la chanson en bulgare, la réaction des gens, c'était touchant. Определено, едно от нещата, които най-много харесва, да, това е Пловдив, но също така е впечатление от българската публика с всички малки подаръци, които са направили за тях двамата, защото всичко изглежда абсолютно много истинско, много реално и особено много е харесала реакцията на хората след като запяха българската песен. Било е определено много докосващо за тях. И Джес да каже това негото, не? Е това. Чуя на техния. Non, c'est vraiment à peu près résumé ce qu'ils ont dit les deux. Mais ce que je préfère, ouais, c'est vraiment le... Mais j'aime beaucoup l'histoire. L'histoire de Plovdiv est très, très, très intéressant. C'est très... Il y a beaucoup de détails. Il y a une très, très belle culture que j'aime beaucoup. Les collines.
aussi sont magnifiques, les montagnes autour, la nature et tout ça, et le vieux Plovdiv aussi. C'est très historique et c'est le côté que j'aime beaucoup à Plovdiv. Et les bonnes bières aussi. Повчелението е може да каже накратко това, което единия и другия да го резюмира, но това, което различно, пък той, което много харесва, това е историята на Пловдив, тъй като е с много малки детайли и много интересни неща. Определено много харесва тепетата тук, планините, които са наблизо и също така самата култура, самите хора. Сега един въпрос към Патрик. Как възприема участието на момчетата в Пловдив като популяризира на френската музика на френски език или като някаква реклама, която момчетата трябва да стигнат до повече хора, за да разберат, че те все пак съществуват като музиканти? Qu'est-ce que tu penses pour tous les concerts ici à Plovdiv? C'est comme en réclame, par exemple, pour les garçons ou pour la culture française, la musique? La langue. La langue, oui. Alors, pour faire de la pub, non, parce que les gens aiment bien, donc c'est parfait. Non, c'est cette espèce de partage qu'il y a avec les gens ici, que j'apprécie beaucoup aussi. Donc ça, c'est très, très agréable. C'est surtout le partage qu'il y a entre eux et le public. On sent que les gens accrochent bien, donc c'est très bien ça. Не го приема толкова като реклама, колкото като споделяне между хората. И понеже ще завършим с една тяхна песен на български, която изпълниха, така че всеки един от тях ще има по едно изречение, което да каже каквото и да е. Каквото да искаш, ще започнем от Патрик. Ce sera la fin et tu peux dire une phrase qui est finale. N'importe quoi. Remercier l'Alliance française déjà qui nous a fait venir à Plovdiv la première fois, ce qui est quand même important parce que sinon on ne serait pas là. Et puis sinon, remercier tous les gens qui sont venus au festival, les gens qui regardent, parce que c'est un grand, grand merci à eux, qui nous font beaucoup de plaisir. Благодарят на Алианс Франсез, благодарение на които те са дошли за пръв път в България, открили са Пловдив по този начин. Благодаря също така на всички хора, които са били на самите концерти и които в момента ни гледат. Уест? Pareil, merci aussi beaucoup à l'Alliance française. Nous avoir venu ici la première fois. Théophana, oui, bien sûr, absolument. Merci aussi à Eti pour avoir été notre guide et traductrice pour la première fois et puis pendant à chaque fois en fait, vraiment. Merci. Une mère pour moi. Oui. Et vraiment, puis du coup, aussi merci à toi, Miro. Благодаря отново също на Алианс Франсез, на Теофана, която е директорката на Алианс Франсез. Благодаря също на мен, тъй като аз бях гид първата година и тази година също. Преводач, дори нещо като тяхна майка тук. И също така благодаря на теб за поканата. Ето. Уес? Джес. Джес. Encore une fois, merci à l'Alliance Française, à Теофана и от вас. Et aussi, merci à tous nos amis et toutes les nouvelles personnes qu'on a découvert. Pendant ce nouveau séjour, nos amis français qui tiennent le bar Baba Yaga, puis aussi merci à toi Miro pour les visites et cet accueil très très gentil ici. Също благодаря отново на Алианс Франсез, на мен, на всички техни приятели, хора с които са се запознали тук. Също така благодаря на техните приятели французи, които са тук в Пловдив, които са ги поканили в един от баровете и на теб отново. И nous remercions, nous saluons notre maman aussi, qui nous regarde de France et notre grand frère et nos sœurs. Et la mairie Pловдив. И aussi la mairie de Plovdiv aussi. Искат да благодарят също така и на своята майка, на брат си, на сестра си, които ги гледат в момента от Франция, както и на кметството. На заместник-председател по културата господин Панов. Кажи ми, че тяхното предаване ще бъде качено в YouTube, така че ще могат да го гледат и на спокойствие във Франция цялото предаване. Tous ces interviews seraient en YouTube. Et c'est pourquoi les autres français pour le regard aussi. D'accord. И понеже нямаме много време, искам да завършим с тяхната песен, която пеят на български. Аз знаем, че обичат подаръците. Тази книга е за тях, споменах за какво става въпрос. И от фондация Пловдив 2019 за момчетата има по един подарък от фондацията, като Пловдив беше Европейска столица на културата. Това беше от нас, уважаеми зрители, с Jess and Wes. Благодаря ти, благодаря Мира, благодаря Патрик. И ще завършим с една песен на нашите гости, които изпълняват на български език.